Здравейте, казвам се Сан Копачев и работя като IT инфраструктурен архитект в Unicredit Булбанк. Здравейте, от мен аз съм Стоян Звонански, работя като IT менеджер в отдел IT операции на Unicredit Булбанк. Здравейте, разкажете малко защо сте тук. Тук се провежда една информационна конференция, свързана с трансформирането на бизнеса и IT. Говорим за трета платформа. Бяхме поканени да разкажем от наша гледна точка как се имплементира частен облак, каква е архитектурата му и възможностите, които той предоставя от колегите от IDC. Разказахме и как ние имплементирахме решението. Имахме реален пример в нашата банка, удоволствие да имплементираме такова решение. За нас беше чест да запознаем колегите, които имат такива бъдещи планове, също отчетат опит от нас. Кажем предимствата, недостатъците, да не повтарят някои грешки, знаят как да действат за техните бъдещи проекти. Вашето послание беше разчитане на облака. Какво имахте в предвид? Какво точно оцеляхте да запознаете аудиторията? Благодаря за въпроса. Искахме да покажем, че с облака можем да получим динамика и еластичност и да покажем, че услугите много бързо могат да бъдат предоставени към бизнеса в момента на изискване, както например се доставя електричеството. Естествено, това има своята цена и трябва да се подкрепи със сериозна работа от страна на информационни технологии. Трябва да знаете, че такъв проект не е лесен. Той е обширен, свързва се много екипна работа. Много все пак говорим за Булбанк, която има офиси в цялата страна и това са отделни отдели, свързано и с хардуер, и с бакенд. Предполагам, че за това говорим. Основно IT отделите са сериозните участници по проекта, по оперативната част, като естествено, че винаги движението в посока подкрепа на бизнеса, така че нали, това е крайната цел, която се стремим. Идеята беше всъщност с това, което каза Цанко, е, че искахме да подкрепим наистина сериозно бизнеса, да ставаме по-бързи и да ставаме много мобилни в услугите си, да се ескалира, да направим ефекта от това, че нашата инфраструктура, до която вече имаме, да стане по-еластична и да стане по-модерна, така че услугата да стига много по-бързо до крайния потребител. Всъщност, ние, да предоставяйки услуга до нашите вътрешни клиенти, всъщност удовлетворяваме нуждите на външните си клиенти. Тоест да разбирам, че Unicredit Булбанк вече е качила почти цялата си дейност в облака. Това ли имате предвид? Значи не цялата, действаме основно в развиващите се системи, тъй като основната банкова система се държи върху дедикиран софтуер и сторидж и тя все още не е към облака, но е резервирана по същия начин, както например облака е резервирана. Просто облака го използваме за всички други софтуерни проекти, които са налични в момента в средата. Искам пак да вметна, че говорим изрично за частен облак. Това решение, което се намира в дата центровете на банката, е под security-то, което се свързано с вътрешните процеси на банката. Какви са ви впечатления от днешната конференция, от представянето и от хората, които участват? Проявяват ли интерес към тази услуга, тъй да кажа, и към това бъдещо развитие на IT-то? На мен лично ми направи впечатление, може би Цанко ще ме подкрепи, колегите, които представяха преди мен, бяха много наясно с мегатрендовете, знаеха на къде отива IT, беше интересно от гледна точка на разходи и сигурност, това са двете най-интересни теми, които в момента се дискутират при облаците и смятам, че хората са на правилния път. Интересното е, че според мен до 10 години въобще няма да се задаваме такива въпроси, по-скоро ще мислим как по-малко. Може би и по-малко. Ще си задаваме по-скоро въпроси, кой е най-ефективният път наистина да стигнем до частния, хибридния или публичния облак. Да, наистина. Стоян казва, че се очертаваме четирите големи стълба. Това са Big Data, обващите услуги, Social и мобилни. Така че днешната конференция е фокусирана върху тях. Има огромен интерес, въпроси. Вижда се, че на тази вълна са повечето участниците и по някакъв начин искат да имплементират част от тези услуги върху тях.
Доволни ли сте от организаторите, от IDC? Направили ли са добри условия за провеждане на такава конференция? Както винаги, те са перфектни. Те имат опит с такива конференции. Винаги аудиторията е доволна. Абсолютно подкрепен. Цанко успяха много на гъвко и елегантно да се свържат с нас и да ни подкрепят в участието ни. Също така залата беше изпълнена с хора, които са в сектори и се интересуват от подобни услуги, така че организацията бе на ниво. Ми благодаря ви. Последно да ви помоля за едно послание към читателите, нашите читатели. Бъдете иновативни и вземете къщи от всяка иновация при вас. Да, и както беше името на нашата презентация, разчитайте на облака, тъй като той ще ви даде нови възможности и ще разгърне вашия бизнес. Много ви благодаря и ви желая успех. Ние също.